Какво има на екрана? Футболни ситуации. Футболни ситуации и отдолу футболни действия. Едно куче лед, отгоре е по-малко, а отдолу е много повече. Много повече е скрито под водата, нали? Ключовата дума коя е? Скрито. Значи, това е нашия айсберг на футболните знания. Този айсберг изразява как хората, които гледат футбол и са запалянковци, виждат само гори видимата част на айсберга, игровите футболни ситуации. Нали, Макси? Да. Те могат ли да кажат едно футболно действие от какво се състои? Не. А ти, Макси, можеш ли да кажеш едно футболно действие от какво се състои, като четеш нашия айсберг? А? Да. От какво се състои едно футболно действие? Добре. А за да можем да вземем някакво решение, какво трябва да направим? Да го измислим, ама за да можем да го измислим, какво трябва да направим най-напред? Да се огледаме. Значи, на вашата възраст, на мен ми е достатъчно да запомните първото правило. Видя ли топката, незабавно се озъртам. Си върна погледа на топката, какво трябва да сета? Да се огледам. Абсолютно, ясно ли? Да. Значи, другия път, като ме питам, първо правило в футбола, какво е? Да се огледам. Видя ли топката, незабавно се оглеждам. И после вече взимам решение. И чак тогава ще действам. Нали така? Да. Добре. Айде, стига толкова за днес. Ми кажи, докато разтягате, какво е изобразено на екрана. Кой го познава, той е айсберг и какво точно изразява айсберга? Както виждате, какво пише? Четеното на таблата не е задължително. Задължително е да разбирате и да знаете как да използвате написането. Аз съм длъжен това, което сме залепили на стената, един път седмица да ви препитвам.